Ще ме върна малко в миналото, може би с 30 и 40 години. Ще ви представя един наш приятел, познат на всички, на старата генерация най-много. Най-добрият акордионист в Северна България. Свирил е много сватби, много кръщенета, много новбранския батак. Познат на всички, всеизвестен Икбал. Затуй малко внимание и тишина. Ще посвирим малко. Искам да поздравяте с хубави хора, защото аз се познавам с хората. И те, аз мисля, че няма кой. Децата ми, те му познават. И малките му познават. Ще посвирим малко тези за... Дано да са живи и здрави, да их им ядат и да имат много деца на заженство. С този прекрасен оркестър, начало с моя зет Анатолий и сина ми Асанчо. Това е човека легенда! Това е човекът легенда! И какво да имаш думата?
сега ще ме намри. Аща, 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 аща. Честите ли, ако обичат да знаят да играят? Всички за тях да се наведат.